Неро след баня. А ти тича. Неро, седни. Седни, момче, да те снимам. Служи с качулката, служи с качулката. Ох! Той като посмирител нарежа. Махни му го, той се мъчи. Не се смее, махни му го. Чакай, ти щупиш лапата. Чакай, моето момче. Чакай, ето така едната лапичка. Айде сега другата лапичка. Съвсем ще намрази къпенето. О, Монка. Те е идиотки. Кръжка си като светбавня. Те е идиотки, двете. Пак ли искаш да влезеш вътре? Що прибраха в лейката?